Така, здравейте YouTube, аз съм Дегрит и днес ще ви покажа как да си премахнете рекламите в Opera. Ако не знаете, това е най-важното нещо, защото тия лайна от VBOX пуска големи реклами от YouTube, и от всеки и Facebook. Я видим първо, аз си премахнах вече видим в VBOX да гледам реклами. Може да се намира една-две, ама няма да са толкова много чак. Ето вижте, както виждате няма реклами. Че пуснем леко клипче. Какво? Е това. Какво това, бе? Оф, пак ли реклама, бе? Ама вече няма така да изкачат от всякъде. Такива са дема значение, няма чакам да зарежда този бавен VBOX. В VBOX какво ще я правите, винаги си има реклами. Сега как да ги премахнете? Отивате тук Opera, цъкате на още разширения. И тук пишете AdBlock. Същото е и при Google Chrome, само че при Google Chrome това трябва да инсталирате. Разширение на Google Chrome над 15 милиона потребители. А за Opera тук пише за Chrome, а това пише за Opera, AdBlock Plus. Аз съм си инсталирал това AdBlock Plus. Безплатен инструмент за блокиране на реклами. И просто цъкате тук. Трябва да ви пише изтегляне, инсталиране и такива. И когато пише инсталирано, значи че сте готови. Рестартирате си просто браузъра. Или кога сте го включите ново, или от F5. Рестартирате и така, и няма значение. И готово. И това беше от мен. Абонирайте се за новия ми канал BlazeCraft Gamers. Скоро ще има сървър с канала ни, затова така го кръстихме. Сървър също се казва така. Сървър е на Mr. Gamer. Аз съм само леконер. Той е хостера. И това беше от мен и чао за сега.